С езика, храната и забележителностите на три държави се запознаха ученици от Средно училище Христо Ботев, Враца. Визитите са част от поредния успешно завършил проект за културен обмен по програма Еразъм Плюс. Партньори в него, освен България, представена от Врачанската гимназия, са още Турция, Чехия и Португалия. Направихме първата среща в България, която беше като откриваща. На нея се запознахме. Тогава имахме възможност да настаним учениците в приемни семейства, така наречени, тъй като действието се развиваше през 2019 година. Заради пандемията се налага изпълнението на проекта и пътуванията по него да бъдат преустановени за срок от 2 години. Миналата година през декември месец направихме визитата в Турция в Истанбул, където бяхме посрещнати много радушно от колегите, от учениците, от хората, с които се срещнахме. Като пак целта беше да научим малко турски, тъй като знам, че много българи пътуват в Турция на почивка. И все пак да поставим някаква основа и по някакъв начин учениците да придобият малко по-различен поглед върху страната, да им се разшири малко мирогледа и все пак да се запознаят и с някакъв език, който е коренно различен от тези, които учим в училище. През пролетта на 2021 участниците в проекта посещават чешкият град Пилзен, където се запознават с езика и културата, с традициите, кухнята и музиката на държавата. Лично за мен интересно беше това, че примерно българския и чешкия са от славянската езикова група и много неща като числата, цветовете, някои храни са много сходни. Учихме се на различни фразеологизми, поговорки и такива съчетания с много думи, които са по-трудни за казване. Участниците в проекта посещават една от най-известните забележителности в Пилзен – готическата катедрала Свети Вартоломей, чиято кула е най-високата в Чехия. Ходихме до пивоварната в Пилзен, както знаем, Чехия е известна с бирата и там е открита първата пивоварна. И по-късно бяхме в Прага, където там вече посетихме Стария град и много от забележителностите и двореца Хратчани. Честно казано, мен Прага ми е познат град, нали, знаем от новини или от интернет, но Пилзен не ми беше толкова познат и ми беше много интересно да запозная с Пилзен, с пивоварната и с както и катедралата, тъй като нашия хотел беше с гледка към катедралата и беше много интересно да се запознаем с този град. Той е четвърти по големина в Чехия. Последната ни среща беше в Португалия, която според мен беше най-вълнуваща, тъй като децата представиха заедно пепеляшка на английски език. От нашата група беше принца и феята Красница. Те направиха като пиеса под режисьорството на португалския колега. Заснеха я, съвсем аматьорски беше всичко. И това беше едно изключително преживяване за тях, тъй като Португалия е доста далечна страна. Не е много позната като туристическа дестинация. Португалски език съвсем. Най-интересното в Португалия беше, че това е съвсем по-различен тип като държава, защото е в южна част на Европа. Хората са много по-дружелюбно настроени, много по-топли, много по-усмихнати. И де-факто климатът е много по-различен. Бяхме един ден в Порто и разгледахме самия град. Ходихме до дворец, имперския дворец, където минало Португалия била империя. Иначе ние бяхме в Брага. Брага е град близо до Порто. На центъра на града посетихме една катедрала и де-факто разглеждахме града сами, но беше интересно, защото е много зелено, много цвето, много топло, беше много хубаво. Културната обмяна и визитите в държави-партньори по проектите на Врачанската алма-матер продължават.